Несъгласие с водената от БСП политика, липсата на ясна позиция за продажбата на оръжие за Украина и войната на левицата с президента Румен Радев са основните мотиви, с които ръководството на БСП във Видин напусна партията. БСП се превърна от една масова партия, която печелеше избори, в една четвърторазрядна структурка, която обградена от хората около Нинова, се опитва да се докопа до власт. За четвърти избори подред Видинската областна и общинска организация не е дадено пълномощно за регистриране на членове в секционни избирателни комисии. Според напусналите представители, БСП се оказала съучастник в спирането на важни проекти за Видин и Северозападна България. Там, където се създава една капсулирана малка лидерска партия, не ми е място. Безпринципното кадруване, незачитането, волята на редовите социалисти, всичко това ме доведе до това нелеко, тежко, измъчено решение. Госпожа Нинова знае ли за това ваше решение? Да, ви уведомявате в момента. Аз мисля, че даже специално към Видинската партия, че съм преминали към този ход. Съветниците на БСП в Общинския съвет на Видин ще останат като независими. Левицата се разделя из водача на листата си в Перник за предстоящия вод. Дни след като беше номиниран, Любомир Бонев се оттегли от надбраварата за 48-то народно събрание, за да продължи дейността си на строителен инженер. От централата на партията отказаха коментар и по двата казуса.